Ловеч беше домакин на републиканско първенство, организирано от Федерацията по авиомоделизъм за деца до 14 години. Казанлъшкият клуб моделизми участва с 5 деца, 4 от които направиха своят дебют. Водени от председателя на клуба Милен Тотев, децата завоюваха 3 медала в различните класове. В клас радиоуправляем акробат Христо Кристиянов на 14 години завоюва златото и стана републикански шампион при деца за 2015 година. Янислав Минчев на 11 години взе бронзовият медал в същият клас и даде заявка за добри резултати за напред. Вторият златен медал Христо Кристиянов получи в клас Кордов, скоростен модел, като вдигна най-високата скорост от 158 км в час. Другата млада надежда на клуба, Слави Павлов, само на 11 години, успя да вдигне скорост от 134 км в час и се класира на 5-то място. Другата млада надежда на клуба, Слави Павлов на 11 години, успя да вдигне скорост от 134 км в час и се класира на 5-то място. Най-младият участник на 8 години, Диан Грозев, се класира 6-ти. В моделите пускани от ръка. Четвъртият участник, Милена Мерещиева, прекрати участието си на вторият старт поради дефект на самолета в клас F1H планери. Отборно казанлъшкият клуб се класира на 3-то място.